към мускарите тази вечер, купувайки чатичка, носена от всеки от номинираните за 200 000 лева. Чуй се напикае на леглото още. Слушайте кутия хавански пури, подписани лично от Пина, както за 1 000 лева, и купувайки чай с 280 диаманта за 20 000. Ако не спечелите, Мека покажи, Пипата, къде ти е пипата? Та пусна на бала да се видиш. От гъзери. Как гази наред и баси мечока си ти станал. Мечона. Я кажи мечопух. Кажи мечопух. Ама кажи мечопух. Мечопух кажи. Кажи мечопух. Топчето мечопух. Кой е мечо? Мечопух. Кажи мечопух. Оня ме видя, она вечер вика да носа камерата. Аз викам, да, да, снимам по-хубаво. Ще да кажа, че няма да е там. Как се часовника? У дома часовник, така с лъскави стрелчици. Тик, така, тики, така, ставайте, мечица. Тик, така, тики, така, ставайте, мечица. Браво! Сега, кое да изпием друго на тази? Мама ми, нова книжка, тика-така, ай, мама ми, тика-така, само за това мога да ги пея, тика-така, тик-така, ставайте, дечица, Малко. У дома часовник, така с лъскави стрелчици. У дома часовник, така с лъскави стрелчици. Тик, так, тики, така ста. Доми танки. Доми. А мечопух? Доми. Мечопух? Ето ме. Тато. Тато да мето. Тато мечопух. Я кажи на камерата така. Така, ма на обърни се към камерата. Какво ще правиш сега? Ще спинкаш ли, я кажи? Ще спинкаш ли, моли? Моля, ще спинкаш ли? Мама ти допито за снимане.